Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Fortnite. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така може да използвате и промокодът ми HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZONBG и ако желаете да ме подкрепите, може да използвате support creator кода ми TheShadow99. А сега, приятно гледане! Преш ходим, преш. Ами... Далеч от роботите! Добре, айде Парадайз. А не! Не, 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 не! Откъде това намери оръжие? Не, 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 това не ми харесва, това не ми харесва. Само помпи намирам, имам три комбата. Ам, няма да се радваш нещо. Лати към мен. Ей, ти ела към нас. Само взема комбат. Къде бе? Един нокнат! За тебе, за тебе. Аха! Цялото племе! Тук ставам 2 минута и ще сплашна. Окей. Разрете си ги подна. Виси, две. Сейчи и бик. Чакай, мерси. Триси, две. Тия тръгват към другия робот. Да. Е, бързо. Бе, не е много добра идея да отидем точно като го вземат. Бой по робота. Да, колко вече му набих. Мале, ей, са, стана много лошо. Моите срачи. Сега ще боли. Чупи се, чупи се. Ей, тук има един. Нокнат. А, то ти го нокна. На бяло е, на бяло е, на бяло е. Тук е на бяло, на бяло. Къде ви? Браво, браво. Имам сплошове аз. Дай ми тия бандъж. Аз имам медкит, аз имам медкит. Патрони, а, добре. Знаеш какво ще му направя на тоя? Чели са? Патрони за помпа са. Бягайте! Да се знае, че го няма. Тук останаха малко хора иначе. Тук има снайперче. А оттам се стрелят ракети, мале. Къде отиде това, бе? Добра ракета, да. Нямаме нито трапове, нито падове. Отляво на нас майма робот. Пуши, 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 пуши. Бум! Тежко изпуши. Хората са тук някъде. Да, аз знам за камък. Ребутаха някой отдолу. Чакай. Ръш! Я нокнат. Браво. Няма къде да отидат. А, тука бе. Гад, ела, слизай, слизай, слизай! Браво! Да им съберем предметите колкото Спреби. Можем. Те са с робота. Да, те с робот трябва да внимаваме. Не отгоре. Отдолу ли? Май да. Да, ето, е, видя го, видя го, видя го, видя го. Айде, замина. О, сто! Беше оте, беше оте. Чакай, чакай. Тук е минус 20. Крият се. Нокнат! Найс. Браво. Другия е ваш. Изяжте го! Другия е убит. Да го изяде. Браво. Еми, останаха само трима. Кой? Моля. Се джигай го, аз запазвам. Пази, да, пази, пази, ще. Бързо. Къде са? Бандажи. Аха. Ето ги там. Нокнат, нокнат! Имам RPG! Ръш, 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 ръш! Другия, пред нас. Къде пред нас?
Бой, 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 бой! Браво! Браво. Три в едно сме. Другия някъде тук беше последно. Да. Ела тука маминото. Ето го. Чакай, чакай, къде, къде? Го. Къде? Да. Просто едно скопна. На мене. Извам. О, не снинкове, не, даже съм дето тези снинкове. Ага, видях къде е. Видях къде е. А, прескочи го! Трафна ли го? Браво! GG! Къде скачаме сега? Окей, давайте. Влезвам тук искате. Мале, робот, че пада. Ох, някак ме удари във въздуха, въй. А, не, не в моята къща, тук гости не пускам. Да, естествено, амуниции, дърво, пистолет, ама чудесно. О, майко, майко. Няма те, рали. Скаракала. Идвам. Кво стана? Уби го. Тък му дойдох и ти го уби. Той го виждам. Май ще се опитва да ребутва. Да ребутват ли? Да, ма няма да му се получи. Умри бе! Така нокнат. Рип. Идва точно, идва точно. Да, видях. Гад. Къде си бе? Убили го? Браво. Охо. На къде? Че дай към отлег някъде. Окей. После може да срифнем от центъра на някъде другаде. Да бе, да. Именно. Ох, направо се махаме, няма смисъл тук. О, не! Човек, помислих, че робот изкара ми акъла. Бакъфам. Добре. Оцелен, веднъж. Реши да не са... Бурбачи сахме, брат! Още веднъж оцелен... Екшенче, какво направи, бе? Не! Чай. Пази, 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 пази! Оооо! Какво става? Добре, брат! Как при стената не ли я държи? What? Явно не я държал. Пуснах я по едно време, брат. Браво. Браво. На 40 съм. А, отгоре са, отгоре са върху дъстито. О, виждам. А, да използваме лаунчпад? Нямаме ли? Аз имам. Еми, ела го сложиш при нас. Айде, ни пет има, скочихме едновременно. Един нокнат! Не! Нокнат? Браво! Боксен. Удри тази глава! Минус 60! Гадна риба! Мале, аз къде паднах? Не гледам. Ти на минус 105. Минус 105 ли е? Без шуте. Кой е рибата ли? Да. Къде отиде то 100? Избяга на някъде. А, 30 лайт в видео. Нокнат! Има и робот обаче. Друга, аз го... Знаете ли какво? Аз не знам... Има една бандажка. Дърво. А, една бандажка. Гордост. Тия там се пият, давайте да ги да им влезем, те са два склада. Давайте, това са последните, това са последните, изчакайте, изчакайте, изчакайте. Внимавайте. Идвам. И аз. Бой, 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 мъртъв. И той е на бяло. Убит. Браво. Рифено сме. Пак ли? Да, аз ще пия чък-джък. Оф на мен. Къде? Оставай, приятел. Изчакай. Хайде.
Искам екшън. Носкоп на его. Какво го направи? Носкоп на его. Браво. GG. Мисля, че добре ги наказахме. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!